Празнуваме, смеем се, лудуваме и стихове учим тъй както умеем. С тези послания децата на детска ясла номер 6 се забавляваха и състезаваха. Танцуваха с героите приятели на Мечопух, аплодираха техните покостливи номера. На пипна лъчичка небето, за празника ден на дето. Напали съвени балони, цуки цъпни и клони. Юки се чистят цвете, юки без подисет. На високо простора, над къщи, дървета и хора. След състезанието, за малко стихче, двора на яслата се изпълни с гъбки, калинки, пеперуди, принцеси и всякакви танцуващи прекрасни деца. После всички избяха любимата на поколение маници песен «Ало, ало, слънчице, имаш ли си сърчеце?», показаха жонглерски умения с чадър и очакваха лакомствата като на истински празник.